Здравейте хора, аз съм Итака Проци и сега мисля да направя клипче на една игра, която си я изтеглих наскоро. Score Hero се казва, хубава е играта за тези, които са запалени по футбол. Забрах да кажа само, че не очаквайте повече епизоди на Майнкрафт оцеляване в селото. Опитах се да кача и 5-ти епизод, но нещо се бъгна и самия клип се изтри и не можах да го кача. Затова сега правя този клип и тъкмо да снимам за тази игра и сега започвам. Стигнал съм до 101 ниво, сега ще играем на 102. Хубава играта. Какво направих? Така мисля да подам на сега на този. Така. От тук мога да стрелям, но мисля да подам, за да може да асистирам. Това. И гол. Ето сега с вратаря ще подам тук на този. Всяка дивизия си избира тим, нов отбор, с който да играете. Моят мисля, че е малък гър. Така мисля поне да е. Тук мога само да стрелям и няма как вратаря да не спаси. Сега тук това по дяволите това не стана. Няма нищо. Така. Сега тук. Ще подам на това. Сериозно ли е? Сега. От тук нямам открити, но мисля да направя звездащо. Да. Сега подавам тук. И мога да стрелям в близкия ъгъл, но мисля, че ще хванем там и затова стрелям в другия. Не стана този опит, за жалост. Добре, как ще стигне преди него? Това е много тъпо. Сега трябва да измислим тактика. Така, тук мисля, че... Да. Добре, това беше добро. Сега... мисля, че трябва да вкарам още един или два гола, не знам. Не съм го играл, за да ви кажа. Как ме пуснах през него. В тази игра това е вашия Score Hero за тези, които ти знаят. Може да го правите както искате. Аз съм го направил на Неймар, защото националният отбор, с който ме пуска е Бразилия, макар че тук не можеш да контролираш да правиш финтове. Това е гадното в тази игра. И сега не знам дали ще вкарам с Неймар. Между другото не стана, но ще дам долу, като гледам клип. Това е тази игра. Чайте да... Ще видим как тази игра сега. Last Empire. Това е много тъпа игра. Един приятел си я беше изтеглил, не е изобщо яка. Трябваше да пусна този долу, но карайте, поне си го взех. Така, в тази игра трябва да имате предимно стратегия. Тук моите половината играчи каква стратегия направят, като са покрити всичките. Така. В близкия ви мога да ме покара. Не стана. Това ниво малко ме затруднява, не знам защо е така. Мисля поне да мина нивото, други да изхъбя всичките сърца, но мисля да не стигам чак такова изпълнение. Сега тук трябва да стрелям и пак ще направя като дева. Рикошира в играчи. Това е най-гадното, че дори да я вземеш после не можеш да си продължиш. Ще пробвам тук на този на играч. Стига да ни подаде на друг. Остана. Добре, сега пак ще се разви по-различно. Не така да стане. Вече мога да асистирам. Сериозно ли? Тук ще дам $1 за да го направя. Както трябва.
към него. Ало! Добре. Сериозно ли е? Майко! Както ви казах, наскоро се я изтеглих. И за това сега ще се опитам да мина това тъпо ниво. Добре, тук мога да подам и това е добре всъщност. Ще се целя в горния ъгъл или просто ще направя така. Добре, так. Гачи вратаря, направо Дихея. Направо Куртуа. Сега ако я фани просто навел се към десния ъгъл, мисля, че там ще скочи, но този играч пред мен блокира удара, така че... Добре. Добре, сега това е по-трудно. Така че... не. Тук паса не се получи добре. Така. Не е там. Така че ще му подам добре и как я овладя яко. Така, сега подавам му. Майко, ако изпусни са. Добре. И минахме нивото, вече сме на 103, макар че съм аз звезда. Няма нищо, тук няма сега да гледам, няма кой се занимава. Сега сме на 103 ниво в момента. Сега добре изведе. Ще се успее ли? Между двама човека тази, ако я вкарам, ще не види. Какъв гол само, пак си най-звезда, трябваше да се цела в голния ъгъл, за да взема поне две. Сега отиваме на 104 малко, 3-0 за тях. Значи аз даже не видях това, накарайте. Добре, пак добре овладяване. И сега да видим дали ще вкарам от воле. Майко, какъв гол само. Мале. Това беше един доста добър гол, с 3 звезди го минах. Преминаваме на 105 ниво. Така сега топката в Неймар, връщаме, защото нямаше друг открит на кой да подам. И добре, само да я пусна направа линия. Трябва по-бързо да я подам, защото видях как се сложи. Перфектно. Да му се не види. Добре, сега ще гледам клипче, ако изобщо не ми дава повече да гледам, за жалост. Добре, да ще започне нивото от начало. Добре. Тук добре, другият играч е в засада или всъщност не, но не можах да насочи топката към него. Ще моля да... Защо пожарите не искаше да вземе топката, не знам. Ще играем на скоро, докато не свършат сърцата. Казах, не очаквайте повече епизоди на Minecraft оцеляване, защото, както ви казах, щях да качвам 5 епизод, но не се прецаках да издисках го изтрих. Добре, обаче. Сега, майко, ако подам на този мой играч, да, мъде. Шец. Засада. Мога точно да видя, но струва ми се, че засада. Добре! И вече сме само на една част от сърцето и на всичкото отгоре те я взеха. Сега ще изгледам клипче, за да ми даде, ама то... всъщност може бе. За да ми даде още 2 половинки от сърцето. Извинявам се, малко кашлям, защото ме боли гърлото.
някаква тъпа игра, някакви турци цигари мисли. Шегувам се. Ама тук гледам не е яка. Коста. Добре, сега имам още две части от сърцето. Сега да видим дали ще попада. Майко! Каква грида! Майко! Каква грида удари само... Да, ама тука... Да, ама не. О, то играч не ми в засада. Перфект. О, добре. Добър гол стана. Така сега подаване на този мой играч. Сега да видим какво ще направи. Дали ще успее. Майко! Браво. И да, добре, това беше доста успешно. Минахме 105-то ниво. Да, вече съм на половин сърчице и това беше хора. Това бях аз. Абонирайте се, ако ви е харесало. И чао!